сме ние, на вятъра кът птици. В Търговската гимназия сме славни ученици, а времето все бърза и мами ни живота. Но дяд над нас усърдно, учители с опит, но дяд над нас усърдно, учители с опит. Уважаеми ученици, скъпи гости, разрешете ми да открия днешния празник, Деня на отворените врати, Търговска гимназия Васил Априлов, Червен бряг. Този ден ние посвещаваме на празника на икономиста 5 май, на постигнатите резултати на всички вас, националните състезания, организирани от Стопанска академия Свищов, резултатите и участието в националното състезание за най-добра бизнес идея и участието на фирмите в 17-я панаир на учебно-тренировъчните фирми Пловдив. Особено ми е приятно да представя, че днес наши гости са инженер Ваня Мирчев, председател на училищното настоятелство, инженер Винко Ремиер, наставник по проект ученически практики, госпожа Дафинка Бошкова, също член на училищното настоятелство, Цецка Кънчева, член на училищното настоятелство и представител на средния и малък бизнес, и господин Любомил Коларов, също член на училищното настоятелство. Галина Коларова, управител на Сижи Експрес Банк, клон Червен бряг, която е сред нас. Благодаря ви, че сте сред нас. Днешният ден на отворените врати посвещаваме и на започналата кампания за държавния план прием за учебната 2014-2015 година. На днешната среща сме поканили да присъстват ученици от основните училища на град Червен бряг и община Червен бряг. Ще ги очакваме през днешния ден да видят това, с което вие можете в днешния ден да се похвалите. И за да бъда кратка, ми разрешете най-напред да поздравя, като поставя на първо място спечелилият трето място в националното състезание за най-добра бизнес идея. Това е Евгения Кирилова. Николай Христов и Димитър Ангелов от 12-ти.
състезание по счетоводство, като особено ми е приятно да поздравиме Иван Христов, 11-я клас. Ако нямат къде се подготвят и откъде ще търсят тези кадри. Значи, може би и в тая посока трябва да се поработи още малко. Също така, хотелиерския бизнес или фирмите, които извършват услуги, може би там трябва да бъдат по-конкретни и да има нещо по-привлекателно. Да, вие казахте, че трябва да има цени, че трябва да намаляваме цените, но освен това можеше да има по-голяма конкретика. Какво по-точно предлагате? Може да има това, което посочихте, можехте спокойно да кажете. Сега и без това минаха празниците, предстоят други празници. Евентуално по повод на тези празници какви отстъпки се правят и по този начин привличаме клиенти. Дали ще идват към нашите фирми или ще отиват така, както видяхме към Гърция и Турция за почивните дни, може би за това да помислят тези туроператорски фирми. Другото, което бих казала, може би да има и някои конкретни въпроси, но тук целта е, може би стана дума и на присъстващите в залата, е да се научиме да правиме това, което се иска, да направим микрообкръжаваща, макрообкръжаваща среда и всички показатели, които са необходими за развитието на един среден бизнес и, разбира се, това, което учиме в часовете по икономика, по микро-макроекономика, целта е да влагаме по-малко средства, да търсиме по-висока ефективност и печалба на фирмите. Това вече го знаем всички и затова към такова трябва да се стремиме.
да търсим онези източници, които ни дават най-ефективна работа в производството, било то каквато и да е, било то производство, било то услуга. Мисля, че от 10 до 12 клас има още време да усъвършенствате всички онези умения, а след това и работата в учебните фирми, за да бъдете и по-конкретни, по-убедителни, по-ясни в нещата. Но като първо четене нещата са точно такива, каквито ги представяте за днешния мини-проект на съдбата. Благодаря ви. Първият екип, който презентираше, там добре всичко беше изложено, даже така бяха подбрали хубава, нали, темата с предприятието, но на днешния ден, знаете, може би пръстът на съдбата бъде с безработицата, огромната безработица, особено върху малките хора. Предприятието като технология беше изложено всичко. Какво правят, суровини, как се правят? Никъде не се обърна внимание на персонала, на икономическата страна, вие сте бъдещи икономисти. Връзката между дейността, между технологията на производството и това какво ще се роди, как ще се финансира и как ще се издържа. Може би това нещо, пак казвам, е добре вие да акцентирате всичко друго, което изложите, а това беше допълнено, значи те ще стане много ясно. На втория проект, който беше презентиран. Хубава е целта, значи всички така чуваме и се настроиваме, че България е една туристическа дестинация, която ще бъде. Там по същия начин говорите за привличане на туристи, обосновавате как ще стане, кой ще помага, какво ще ядат, какво ще пият, но никъде не сложите една прогноза. В месеца се очаква да ви капацитета е да приемат, условно казвам, 100 туристи, по 300 лева ще остават с туристите, да кажем ако са гърци по 500 лева, и накрая вие ще финансирате някакъв обем. Който обем ще ви даде възможност да видите, ще се издържате ли, не можете, защото всяка една единица, която вие презентирате като юридическо лице, трябва да може да се самоиздържа. Значи беше засегнат сравнително, по мое мнение, в третия проект имаше така един приличен икономически анализ, какво се прави, как се прави, какво се очаква. Тоест, препоръката ми към вас, всички, които те първо ще отидете в живота, всички казвате, първо си правим, удраме молива за сметката и тогава идеята, която имаме да реализираме, да видим както викат аджиба, дали може да се реализира. Или че казвам, поздравявам ви всички за това, че имахте възможност да се изправите, макар и да четете, но така или иначе вече почвате да усещате бъдещето на живота. В живота ви никой няма, нали, да ви поднася нищо на готово, всички ще се ставите да си го защитавате, да си го избирате. Само ще допълна, нали, във връзка с заглавието. Има една книга, която е озаглавена на 500 велики мисли, на 500 велики хора. И в нея има един запис там, че всеки човек си има съдба, но всеки човек си предизвиква съдбата. Тоест, вие от тук нататък сами ще си предизвиквате съдбата с това какво изберете в живота, нали, как ще го правите, как ще го устоявате и така. Поздравявам за това, че все пак се потрудих. Аз гледах доста обширна информация. Имаше и някои разминавания. Не можах да разбера, не Велико Търново като пръст на съдбата, ако така го погледнем, с козметиката как се върза, но така или иначе аз получих тук едно носталче, което много добре го връзва към това. Поздравявам ви още веднъж за това, което направих. Училището награждава с грамота всички тези, които взеха участие с проектът Пръстът на съдбата, но предлагам след това грамотите да раздадем, за да можем да направим и снимки, да останат за спомен и на училището, и за участието ви в клуб Искам да успея. Аз ви пожелавам за бъдеще наистина това, което искате да успеете, да го постигнете. Защото, както каза Минко Еремиев, щом мечтаем за нещо, би следвало да следваме мечтите си. Надявам се, че следвайки мечтите си, можем да постигнем това, което искаме. Още веднъж ви благодаря. Уважаеми първо участници в това състезание, трябва да ви кажа, че бяхте се подготвили много добре, за което не съм се съмнявал и се гордея, нали, с това, че съм председател на училищно наследство на Търговска гимназия, защото от тук могат да се родят много идеи и вие трябва да ги да генерирате и в бъдеще такива идеи. Ние така
Да, и затруднени, и незатруднени. Се опитахме да направим едно класиране. Дано и вие смятате, че то е обективно, защото винаги класираните са субективни в определена степен, но водейки се от показателите, които ни бяха предоставени, преценихме, че най-добър проект е на вкусно и полезно. Аз искам да направя ресторант, който да се занимава с производството на домашни продукти. Изцяло лишени от пестициди и от други неща, които просто повърхват храната, която днес ядем. И така, ресторантът вкусно и полезно ще дава на клиентите с първата порода възможност да бъдат тясни с домашни сготвени продукти. Всеки един посетител ще има възможността да избере лично продуктите за своето ястие, което ще бъде сготвено за него. Като част от екстериора на ресторанта ще бъде градина, в която ще се отглеждат съответните продукти. Самите места, които ще бъдат свободни в ресторанта за посетители, ще бъдат 15. Още 5 като допълнение ще бъдат за специални клиенти на самия ресторант. Разликата е съвсем минимална, но така се получи и при тримата участници всеки самостоятелно работеше, както се казва. Така, на второ место, готварската печка. Добре дошли в Търговска гимназия Васил Априлов. Аз съм Евгения Кимилков, съм от 11-я клас и ще ви представя своята бизнес идея. Колко разходена храна си мислите, че свърляте всеки месец? Вероятно повече, отколкото бихте искали. Според статистическо проучване, средното 4 члени българско семейство губи 14% или 300 лева за храна на месец. Ами, вместо да изхвърлят храните на отпадъци в контейнер, не би ли било чудесно да ги поставите в готварска печка и да сготвите с тях? О, морски свят! На четвърто место, системата за събиране на дъждовна вода. Да дам малко така допълнителна информация, това са си бившите язовири, само че ние ги разрушихме или да, съществуват се още, но те са, да, разбира се, ако се направят подобренията и на пето место личен генератор. Всичките идеи са много добри, съобразихме се най-много с да, и реалистичността, и тук дефиниране на целевата група, което е много важно, нали, къде, кой може да използва всичко това, като след като се реализира. Ами, благодаря ви пак. Нека следващия път да има още повече идеи, още повече да затрудявате потребителите, за да какво трябва да произвеждат и как трябва да го направят и да го реализират в живота. Благодаря ви!